По същия начин са и шрифтовете. Безсерифните или така наречените по-стилни и изчистени шрифтове дават усещането за спокойствие, подреденост, изглеждат по-елегантно и по-структурирано. Използват се за по-минималистични и модерни визии. Ръкописните шрифтове те дават автентичност, придават по-лично отношение на визията. Те, например, е хубаво да се съчетават с по-изчистени шрифтове, за да има баланс между двете. Шрифтовете са като хората, трябва да се допълват и да не си пречат един друг, за да могат да изглеждат хубаво и подредено. Ключът е комбинация между двете шрифтове и цветове, които цялостно предават правилната визия, усещане за бранда. Затова е и важно как ги избираме. И ако се чудиш дали твоите са правилните, спри да мислиш в това дали са красиви, модерни или не. Аз си задай въпроса, пасва ли това на усещането, което искам да пресъздам, когато видят дизайна ми. В следващата част ще ти покажа какво точно съдържа мастер-класа и каква е стратегията, за да може да направим една цялостна визуална идентичност на един бранд.